Номер 8 Христомир Иванов. Номер 42 Осман Дебеле. Номер 80 Александър Промазаров. Номер 41 Мирослав Шумер. Номер 71 Венцислав Козелев. И номер 33 Аризио Баджана Кошта. Резервен състав Черноморец, номер 1 Стефан Михайлов, номер 7 Илен Талев, номер 83 Константин Костов, номер 81 Михаил Каменов, номер 18 Томислав Петков, номер 90 Христо Георгиев. Старши тренер на отбора на Черноморец Слави Костенски. И за домакините от Несебър с номер 1 на вратата Марио Исаков. Номер 2 Косто Талев. Номер 27 Бойко капитан на отбора. Номер 10 Хидаед Хюсеин. Номер 23 Михаил Георгиев. Номер 9 Трайо Грозев. Номер 21 Валентин Сливов. Номер 3 Иван Стоянов. Номер 22 Цветомир Цонков. Номер 7 Николай Дросев. И номер 18 Валентин Стоянов. Резервен състав на Несебър с номер 33 Виктор Иванов. Номер 13 Георги Козаков. Номер 4 Тодор Петров. Номер 6 Ильчо Залев. Номер 5 Георги Мачаров. Номер 11 Виктор Янев. Номер 16 Виктор Кулев. Номер 99 Кристиян Маришкелов. Съдия Светослав Стойчев от град Шумен, четвърти съдия на срещата Георги Славчев от град Лукас и делегат на Българския футболен съюз Валентин Златанов от град Лукас. Ще ви представим състаите на двата отбора. Гостите от Бургас,
номер 99 на вратата Мартин Шейтанов, номер 84 Петър Патев, номер 88 Венцислав Славов, номер 67 Илья Матанов, номер 8 Христомир Иванов, номер 42 Осман Небеле, номер 80 Александър Траматаров, номер 41 Венцислав Манев, номер 71 Венцислав Ранзелев, номер 33 Аризио Кошта. И за домакините от Север, съпротата с номер 1 Марио Исаков, номер 2 Коста Талев, номер 27 Николай Костов, капитан на отбора, номер 10 Дайт Сиин, номер 23 Михаил Георгиев, номер 9 Трайо Грозев, номер 21 Валентин Сливов, номер 3 Иван Стоянов, номер 22 Сухомир Цонков, номер 7 Николай Кротев и номер 18 Валентин Кирил. Главен съдия на срещата Красимир Кръстев от град Шумен, първи асистент съдия Христо Гаджински от град Варна, втори асистент съдия Четвърта на срещата Георги Сашков. И делегат на Българския футболен съюз Валентин Златанов от град Бургас. Желаем приятни минути тук на Арена Север и успех на футболистите. Честит празник на всички гледници. Спасибо.
раз със той човек вече да вести. Да, да. Thank you.
Стара форма. Thank you.
Thank you.
Come on!
Thank you.
Thank you.
Ciao, domo al follo! Ciao! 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 Ciao!
Гения, човек. Не, лито направо. Как е, взе вятъра? Thank you.
Thank you.
Yeah.
Давай, фол! Thank you.
Победа за домакините от Тема, гол майстор Трайо Грозев.